Уважаеми зрители, според съвременния белгийски историк и анализатор Давид Енгелс, Европа се разпада пред очите ни. А разпадът може да бъде спрян чрез фундаментално преустройване на Европа. Сега мой гост е преводачът на ето тази книга на Давид Енгелс, Обновлението на Европа. При мен е Мартин Петрушев. Добър вечер, господин Петрушев. Здравейте. Да кажем първо някакво думи, кой е Давид Енгелс и защо той е важен за нас. Давид Енгелс е белгийски историк, както вие казахте, в момента работи в Институт за ходни в Полша, като едно от основните му начинания е да се занимава с европейската интеграция, запазването на европейската култура, като това включва, разбира се, и римско право, философия гръцка и също така християнството, но не от гледна точка на това ние да сме религиозни вярващи християни, а чисто традиционно християнското семейство и така. Самият той не е ли ревностен католик? Той самият е католик, да. Но никъде в своите книги той не е казал коленечете, вярвайте в Бог. Да. Той е много рационален. Да, занимава се с метафизична философия. Не е толкова практически логик, но неговите анализи са много сериозни. Той е основател, също един от учредителите на наградата на името на Освалд Шпенглер, който е един от най-големите така, историци от миналия век. И също другата причина, поради която преведох тази книга, е защото миналата година, когато гостувах тук при вас, говорихме за, че света се е понесъл в интернет, кома тогава бяхме спирала от избори, което може би пак ни предстои, е защото книгата «Какво да се прави» беше една от най-продаваните книги в България за миналата година. И хората проявиха огромен интерес. Самият Давид Енгелс в края на септември месец, последните 10 дена, ще дойде в България и ще гостува и тук и в Пловдив. Чудесно. А защо той смята, че Европа се разпада? Кои са силите, които разрушават, така да се каже, европейското голямо общество? Първо, мисля, че всеки човек, който е малко по-заинтересован от политическите процеси, вижда, че Европа се е понесла към крах. То целият свят сякаш се е понесъл. Целият свят се е понесъл към крах, но Европа, особено в момента, тя търпи най-много поражения и от конфликта, който се развива на 200-250 км от България. Просто има много индикации, че ние скъсваме с нашата културна традиция. Джендър обществото, радикалната неолиберална система, налагането на една и съща гледна точка. Ние си мислим, че има плурализация, че има много мнения, като веем дъгата, но всъщност, когато започнем да разсъждаваме, виждаме, че няма свобода на мнението. Медиите показват само едно и също мнение. Всява се разделение в обществото. За атомизацията говорихме и миналата година, и преди няколко дена тук Григор Сарицки гостува при вас. Също мисля, че спомена. Причините са културни, така ли? Да, културни, социални, обществени и не само. Политиката на Европа не се направлява от политиците. Има толкова много доказателства и свидетелства за надполитически корпоративни структури, които управляват Европа. Например, в Брюксел се дават над 20 милиона евро годишно за лоби работа на големите корпорации, която единствената им е цел практически е да се обвържат с политическия живот. И така, например, се получават абсурди, като, например, Жозе Барозо, който беше председател на Европейската комисия преди Урсула фон дер Лайен, 10 години, мисля, че 10 години, един месец след като той напусна, стана председател на банката Goldman Sachs. Как? Защо? През цялото време просто тези връзки могат да се проследят и това очевидно става дума за разграждане на средната класа, масово, много широко разпространено и навсякъде. Както тук сега преживяхме в България, инсталирането на едно правителство, което много набързо успя да вдигне ветото на Македония. Това очевидно отново е разклонение на големи организации, както Световния икономически форум и така нататък. Това не е нещо, което е трудно проследимо. А може ли да се излезе от този порочен кръг според вас или според Енгелс? Според мен, може би до някъде ни съвпадат гледните точки с професор Енгелс, мисля, че е неизбежно да се стигне до крах. Крах ще има срив. Единствено ще се разпаднат обществата, така ли? Просто няма как и то... В момента има акселерация на историята, има забързване.
очевидно се доближаваме до много сериозен взрив на обществата. И не говоря само за войната, говоря и отвътре навън. Предполагам, че и самата инфлация, тук в България спирала от избори, навсякъде в Европа има недоверие в политическите партии, било в Германия или в Италия или в Полша, дори във Франция, просто няма доверие. Хората вече нямат доверие в политиката. Това нещо, обаче създава опасност от диктатури. Нали, знаете, че когато махалото се люшка от едната посока в другата, нито едната крайност не е добра, нито другата. Ами, ние не сме ли свидетели на раждането на диктатура? Отрязването на всяко мнение от политическия, мисловния, дори лекарския дискурс? Какво се случи с масовата вакцинация, например? Защо всички, които имаха някакви резерви, бяха отлучени и изключени? Защо всеки, който има ето толкова на йота да каже нещо против либералната система, веднага той бива заклемен като десен екстремист, крайен провокатор или русофил, путиноид. Нямаш право да критикуваш системата. Всяко едно влиятелно мнение, което нанесе критика на системата, бива низвергнато във ъгъла. И това, ако не е новоговор по Оруел и политическа диктатура, прави се един огромен проблем, че Европейският съюз и Европа се асоциират. Да, България би било чудесно да бъде в Европейската общност и към Европейския съюз. Големият проблем е, че Европейския съюз не се стреми към Европа. Ние се стремим към една Европа, Европейския съюз не се стреми към Европа. Той не се стреми към ценностната структура и система на Европа, която е съществувала толкова много години. В момента някакъв радикален неолиберализъм, атомизация. Какво имате предвид под европейски ценности и традиционни европейски ценности? Кои са според вас онези ценности, от които днешна Европа се отказва? При всички положения семейството. Не може ние да си позволим да нанесем нови полове и социални конструкти. Да махнем разликата между мъжа и жената в името на една тежка джендеризация. Това, което се налага в момента, е през НПО-та. В България има над 100 НПО-та, които се занимават с развяване на флагчетата на дъгата. Откъде идва това? Кой ги финансира? Защо ги финансира тук в България? Кой ги финансира? Ами трябва да се проучи. И когато започна да се проучва, се вижда, че отново тези финанси са от надполитически структури. Има просто много индикации и много доказателства за това нещо. Чисто политическото мнение се налага. И това е повече или по-малко, политическата коректност е повече или по-малко морален терор. Морален тероризъм. Не знам който както иска да го разгледа, но поне аз така го виждам. Мисля, че това просто не е свобода на изразяването и на мнението. Да, можеш да си пришиеш паети на бузите, да си слагаш винтифлюшки, да крещиш, да викаш, да ходиш по големи паради, но това, което отвътре разсъждаваш, то се изрязва и те вкарват в една кутийка, както в Германия имаше един закон за кривите краставици, да са криви ли, да не са ли криви краставиците, да не са криви, за да могат по-лесно да паснат. По същия начин, за да пасне хората в една голяма обществена социална структура, просто се изрязват. Мисълта им се изрязва. Буквално малките в момента децата, те получават само картинка след картинка след картинка и като получиш 25 реклами на дъгата и ти отваряш да видиш и то започва да става част от твоя свят. Не можеш да го махнеш. Какъв свят идва след разпада на обществото? Не идва ли един мрачен свят от комунистически тип, какъвто сме, ние по-възрастните от вас сме го видели това нещо и знаеме, че всъщност той не е добър за индивида и той потиска свободите на хората. Да, това е много добър въпрос и е ключов, защото има много индикации, че идва свят, който прилича на комунизма, т.е. диктатура, дигитална диктатура, триене на видеа, триене на свободни мнения, толкова много неща, големите социални мрежи и медии свалиха. Унифициране на хората. Точно унификация, да. Точно. Едно и също да се мисли. В който да вкарваме хората. И да? Това е най-удобното да. За управляващите. Когато ти нямаш самостоятелна мисъл. Разбира се, че има съпротива. Дори едно от нещата, които правя, е един влог с рационална съпротива. С идеята тази съпротива хората да могат да започнат да мислят. Но и там се забелязва същото нещо. Когато има едно мнение, хората започват, това е А, това е Б. Има един проблем в обществото, ще се върна да отговоря на въпроса, но има един много голям проблем, който не се забелязва
И той е принципен, не е, сега е само засилен. Човек не обича да се съмнява. Твърде много му коства да върви срещу течението. Той гледа много бързо да се хване в нещо, което да вярва. И тъй като съмнението изисква много усилия, много мисловна дейност, и сега какво да си проучвам, да търся, да разбера за какво става дума. Дай сега тук. Или съм за Русия, или съм за Украина. Да, ето черно-бялото ето този, мислене. Това черно-бяло мислене. Как изчезнаха, да? Всъщност изчезна цялата палитра между черното и бялото е няма вече. Или си тука, или си тука. Или си на левия брак, или си на десния. Да. Или си за Русия, или си против Русия. Или си от Левски, или си от ЦСКА. Това е много упростено и много, как да кажа, опасно мислене. Защото хората спряха да се интересуват, да четат, да се опитват, да стигнат сами до мисълта. Самосиндикалното мислене изчезна. И затова и тези всичките книги... В тази книга откровенна, чиста, ясна и много добре структурирана и подредена критика към Европа. Професор Енгелс е поканил професори от различни университети, от Унгария, от Оксфорд, от къде ли не, историци, социолози и така нататък. И те не са очевидно русофили, но те критикуват много сериозно Европа. Извадено от контекст, веднага някой ще ти каже, ау, ти критикуваш Европейската комисия, ти, значи, искаш... Тук си сега, за Путин. Да, да си от другата страна на желязната завеса. Да. Просто толкова упростени поведенчески модели. И идеята на четенето, на говоренето, на създаването и на влогове, и на писане, на начини на мислене е просто да се създава малко повече мнения, защото поляризацията, за която се говори на мненията и плурализацията, тя не е, исках да кажа плурализацията, тя не е действителна. Тя е само външна. Няма истински различни мнения, няма дискусии, няма дискурс по големите медии. Се канят само хора, които папагали плямпат. Да, едно след друго. Ти си сигурен? Айде заповядай тук сега. И аз не случайно за трети път съм при вас, без да съм ходил по другите големи медии да обсъждам политически теми, защото явно при вас има повече свобода на мисълта. Трябва да се чуват всякакви гласове. Ето тук сега предишния събеседник седна и каза, защо сте ме поканили, аз съм защитник на хартияния вот, ма заповядай, кажи си, защо си защитник, така и така. Разбира се, какво не е само да каниме пък защитници на машиното ни. Напротив, трябва да се чуват всякакви гласове, защото колкото повече гласове се чуват, толкова по-голям е шанса ни ние сами да стигнем до истината. Нали така? И тук се прави една много голяма грешка. Тъй като в България се налага западен медиен модел, те не си дават сметка, че ние дори кимаме на обратно. Ние мислим на обратно. Това тук в България не става. Дори да не мислим, ние просто правим обратното. Когато постоянно, през цялото време, по всички медии ти казват, примерно, вакцинирай се, да речем, или бъди против Русия, ами естествено, че българина веднага ще направи обратното. Как не си дадоха за сметка за 2 или 3 години, за толкова много години вече, че това не работи в България. Българският менталитет е различен. И започват ми. Естествено, че ще бъде най-ниското ниво, примерно, тук на вакцинация. Това е здрав скептицизъм у българина, който се е запазил. Това е едно от добрите му качества. Има много лоши, но това е едно от най-добрите. Благодаря ви за това интервю. Мартин Патрушев.